Ученици от 9, 10 и 11 клас на средно училище Свети Паисий Хилендарски станаха общински съветници за няколко часа. Срещата им с председателя на общински съвет Дупница Емил Гущеров е част от инициативите им да се запознаят с работата и организацията на местния мини парламент. Младежите са младши посланици на Европейския парламент и по-голяма част от инициативите им са свързани с разпространяване на информацията, какво прави Европейския съюз, какви са правата им, както и възможностите за обучение, но на достъпен за младите хора език. Самите те се информират чрез различни източници и информационни материали. Методи Мотавчийски, например, след като печели конкурс за ЕСЕ, иницииран от евродепутата Светослав Малинов, получава възможност да посети Европейския парламент в Брюксел. От първо лице успях да се запозная с какво всъщност работи Европейския парламент, комисията и как всъщност, че ние трябва да започнем да се възползваме повече от правата си, да можем да повлияем на цялостната картина, която е Европейския съюз. За младите хора интерес представлява начина на работа и функциониране и на Общинския съвет в Дупница, каза Симона Лазаркова. Тъй като Общинския съвет е един малък парламент, само че на местно ниво, искаме да видим как се случват нещата наистина, как се вземат решения, как се одобряват проекти, как се разпределя различното европейско финансиране. Много ни е любопитно как се случват всички неща чисто административно и как се вземат решения, защото, както казах, това е мини парламент и абсолютно е интересно чисто любопитство. Именно за това те се срещнаха с председателя на местния парламент Емил Гущеров, който ги запозна с структурата и начина на работа на Общинския съвет и неговите комисии. По-късно младежите имаха възможност да посетят заседателната зала на Общински съвет Дупница и да отправят своите конкретни предложения, за които ще търсят реализация. Интересуваха се как да бъде входирано предложение за изграждане на паметник на воинската слава. Една идея, която учениците имат от доста време. Имат направени проучвания и дори визия за това как да изглежда. Освен това, младежите искат да популяризират малко известни исторически факти от историята на Дупница, които са успели да открият, докато търсели материали за изготвяне на реферат. Според тях, връстниците им имат малко информация за славното минало на града и би било полезно издаването на малка книга или помагало с тази информация, която да има във всяко учебно заведение. Емил Гущеров се ангажира по поставените му въпроси да потърси информация и какви са възможностите. А какво биха направили Методи и Симона, ако бяха общински съветници? Ако бях общински съветник, първо бих се интересувал повече от мнението на хората и да се правят, може би, различни открити срещи с това хората какво искат и, може би, повече неща като петиции, може би, да се внасят, тъй като това са мнения на много хора. И всеки човек си слага подписа за дадена кауза и инициатива и така ще има повече, ще се уважава повече мнението на хората. Ами аз смятам, че е добра идея да се, ученическите съвети в училищата да бъдат, както ние в момента бяхме поканени тук, да участват в такива срещи, да могат и те да си дадат мнение, тъй като ние сме бъдещето на България и трябва да сме запознати с какво всъщност се очаква от нас като граждани и как трябва да постъпим при определен някакъв проблем, свързан с града ни, и да можем да намерим адекватно решение. Вие какво бихте предложили на този мини парламент да приеме, така че да бъде в полза на вас, на вашите съученици, на вашите връстници? Бих предложила, може би, повече прозрачност и да повече достъпно за всички новоприети предложения, за да може гражданите да знаят всъщност какво се случва, а не да не достига до тях откъслична информация. Учениците бяха заедно с старшия посланик на Европейския парламент, преподавателят по история Маргарита Сапунджиева.